Сега обаче се открива една много добра възможност, именно и с тази ситуация резултата да бъде открит. Претенциите са за засада. При първото подаване със сигурност може да говорим, че всичко е изрядно. Ето тук е въпроса. Не, сякаш бяха на една линия футболистите, така че спокойно Монтана може да вдигне победоносно ръце и да ни показва отличен футбол през този сезон. Далечен удар и феноменален гол за Монтана. Изстрела, който упражни Фудил, бе направо смайващ. Никакъв шанс за Петър Дебърлиев тук да реагира. Добро подаване към Мартис. Той може да завърши и 3 на 0 за Монтана. Липсата на синхрон в отбраната. А когато допуснеш 3 гола, без значение какви са до този момент, наистина критиките ще бъдат основателни. Далечен удар този път с футболистите на Хебър, ако изобщо може да откроим някой, който да се е доказал много. Тук ще видим червен картон за Живко Петков и този двубой става още по-неприятен за Хебър. Михайлов. Стойностно центриране, но там отново отбраната е подготвена. Далечен удар, който... Звучен шамар, особено през първата част с тези три гола. Оказва влияние именно мрежата му да остане суха. Въпросният фаворит. Шанс пред Хебър, може би се извиси. Стреля, но прати топката в земята.